Здравейте, сега ще ви кажа, че в YouTube аз си сменям името, нали ми беше на Монката V, сега ми е на IVR The Crazy Socks. Ето, даже ще ви го покажа. Ето. IVR The Crazy Socks и друга снимка, не Монката V онова на DJ, а тази. Gamer Zombie. Никакво там. И, и всичките им клипове общо са гледали 659 пъти. Още едно гледане. Не мога да повярвам. Защото голямо постижение за мен, защото аз не съм като знака Кридел, Venom 961 и Viper 751 и те нататък, които са там, спацията и тях. Затова я да видя сега да... Там ще си направя сам... то не може. То даже не съм го гледал. Вижте сега. Това го снимах с Фрапса. И на HD. Ето виждате ли. Добро е. Но пък картината бе да исках го... За да не е 1 гигабайт или 2 гигабайта, го направих с... такова. С Camtasia Studio, ама намерих друг начин. С AOG Video Converter. И това беше. Айде, чао. Дано да сте гледали, за да разберете, че това ми е новия профил в YouTube. И довиждане.